Никой не знае дали Саалан Саба вярва във всичко, което й разказва Марко, когато той описва градовете, посетени по време на неговите посланничества. Но едно е ясно. Младата императрица продължава да попива всяка дума на македонеца с такова любопитство и внимание, с каквито тя не бе слушала нито един от нейните специални пратеници или изследователи. В живота на големите на този свят винаги идва миг, който следва надменността, че си завладял толкова безбройни и обширни земи и който се превръща в меланхолия, в покой, знаейки, че е близко времето, когато ще трябва да се откажем от мисълта да ги познаваме или разбираме. Усещане, бихме казали, за празнота, която ни обгръща при вечер с мириса на слонове след дъжд и вече студен пепел на сантал в изгасналото огнище. Човека, яхнал дълго време диви дюни, жадува за град. И за да задоволи жаждата си, той пристига в Аснан. Град, в който палатите имат метални стълбища, облепени с морски черупки, блестящи каскади и стотици оазиси. Аснан е построен в хоризонтална нишка, по която всеки се придвижва на свобода. Градът е една права линия, т.е. построена около серия от няколко точки. На всяка точка жителите на града се спират, след което продължават в същата посока или в някоя друга. Аснан приютява всички неща от света в извънредно количество. Оникс, бергамот, астрономически лаборатории, стенни часовници, капри, звезди и кортизанки. Всякаква стока, която може да бъде закупена с вътрешна облага. И докато в една от неговите точки царува парещият вятър, друга точка е потъпена в ледена мъгла. Тук зимата и лятото съжителствуват. В Аснан хората и боговете живеят на една и съща земя. Един вид наравно. И тъй като пътищата им, магазините им, градините им са едни и същи, често се случва те да се срещнат. И понякога човекът има шанс да разговаря с Бога. Но не това е най-важното. В Аснан няма посетители, тъй като всички са посетители. Мъже и жени приезжат от цял свят. Остават по няколко дена, няколко месеца или години, след което веднага си тръгват.
защо толкова много мъже и жени се впускат в дългия, трънлив път през толкова горещи пясъчни диви дюни? О, велика Салан Саба! Ще ти отвърна на въпроса. Причината е простичка. Единствено в Аснан човек може да се превърне в част от Бог. В Аснан всеки човек при контакта си с боговете и с техните светилища придобива частица от божествеността. Лесно може да разберем кои са избранниците, стига да знаем как да наблюдаваме. В Аснан може да разгадаем процента божественост на един човек по цвета на дрехите му. Боговете са облечени в бяло или в черно, в зависимост от това дали са от мъжко или женско начало. Под широката тога никой не може да предположи, че те всъщност не докосват земята. По този начин те остават сякаш по-близки до простосмъртните. Полубоговете, които се намират най-близко до тях, са облечени в светло-синьо. Следват низходящ ред тъмно-синьо, оранжево или зелено, когато са придобили само най-малката възможна частица божественост. Тези, които все още не са успели да се доближат до боговете, са облечени в бледоцветни дрехи и чакат някой да дойде и да ги потърси. Един ден те може би ще са облечени в сини, зелени или оранжеви одежди или в други прекрасни цветове. В Аснан всички хора са равни, понеже всички имат привилегията да съжителствуват с боговете. След като са сред тях, вървейки, смейки се, пушейки, хората не ги идеализират. Боговете са много често щастливи, понякога закачливи или от време на време брутални, в зависимост от техният нрав. В Аснан всичко е поделено по-равно. Не, че всички имат всичко в равни количества. По-точно е да се каже, че всичко е равноправно разделено за всички. Нито в повече, нито в по-малко. Например, ако в дадена точка на града някой притежава всички улични лампи, то другите нямат нито една. И по този начин светлината е нито в повече, нито в по-малко. Или пък, ако някой притежава голяма сила, другите нямат никаква. И така, на линията, която представлява Аснан, никой до днес не е бил свидетел на спречквания или на къвги.
destination is Financial Center. Подобно на всичко в този град, душевните състояния са също разпределени поравно. И тъй като боговете притежават всички степени на емоции, народа на Аснан е спокоен. Ако някой от тях по незнайна причина страда, боговете ще го приютят близо до тях. И тъй като страдалеца не може да напусне линеарният град, той ще остане в него и е по-сигурно, че въпросите ще напуснат душата му, отколкото тялото му ще напусне Аснан. По този начин всичко в света е разпределено равноправно. Говори се, дори с истината е така. Според притчата, под всяка една точка на града има човек, който знае цялата истина. Това са гадателите, способни да си спомнят за бъдещето. И тъй като самата истина не трябва да е в изобилие, народа и дори боговете на Аснан живеят най-често в несигурна лъжа. По тази причина, о велика Салан Саба, нито една дума не може да опише Аснан. И аз съм единственият, който е способен да ти потвърди, че този град наистина съществува. Който и да е от пътниците, връщайки се от Аснан, когото ще срещнеш, научил или не научил езика на боговете, никой от тях не би могъл да ти потвърди, че със собствените си очи е видял величеството на големият град Аснан.